Същото в пълна сила. Мануел Луканов. Всъщност Луканов, като още веднъж прави впечатление. Мартин Ренов сега, все още Мартин Ренов. Хитро към Тони Иванов. Денислав Ангелов така много допълнил. Още веднъж тук. Много важно в игра. Се спаси от загуба. Вътре е Редон Руймар. Веднъж центрирането, изстрел с глава, който бе блокиран, и след това страхотна намеса. Седмия си рожден ден Тони Иванов можеше да получи и да направи перфектен подарък за себе си, осигурявайки втори гол в актива на своя отбор. видяхме в ръката на Георги Спасов колко близо е Тони Иванов до това да реализира така важното второ попадение. Право в лице. Но всичко в това нападение дойде от хубавия пробив на Велислав Боев. Още веднъж повторение на ситуацията от преди минутка и наистина страхотното спасяване. Първи точен удар и от страна на домакините. Ъглов удар. Ето неговото центриране. Тони Иванов с добър... Сфери условия, при които се провеждат двобоя, такива удари изобщо не са решени от... Хубава възможност! Каракашев е показан за реплика към решението на главния. Иванов с центриране на далечната града, Асен Георгиевски. По-трудно се предвижда по терена. Тони Иванов, щатни изпълнител на на България Дунав. Шампион в второто ниво на българския футбол. Отново. Остро центриране. Има и удар там на Слав Боев през първото полувреме вече в игра. Тони Иванов ще центрира. Прави го, никак не е лошо. Момент от перспективата на гостите резултатът да бъде изравнен.
ЦСКА 2 нарушен. Бургас без попадения между Спортист Своги и Хевър. Може да бъде изключително опасен в моменти, в които му бъде оставено свободно пространство и разбира се, получи добри подавания. Иванов в един от характерните си проби много добро. В последното десетилетие. Диандра обаче за първи път толкова близо до елит. Да държи топката, да не дава шансове на... Загуби топката Симеон Мечев. Тони Иванов между няколко футболисти. Не спира да се движи предни. Още веднъж тук. Тони Иванов. Да мотивират достатъчно състезателите му, за да се представят по на ръководните позиции в отбора на драконите. Също Тони Иванов. Футболисти, че не са готови за втората топка, не са готови за подобни рикошети. Тук хубаво нападение, подаването е към Денислав Ангелов. Той наглася топката на левия си крак и малко повече спокойствие за Вихрен. Още веднъж. Изнет. Работния четвъртък за феновете на Габрово. Това е топката. Райнов сега владее. Към Тони Иванов. Той обратно на десния фланг. Бил го в удар в двобоя. Говорим за публика, трябва да дадем заслужен. Може да напредне още по-сериозно. Препънат е Пенчев. Тони Иванов обаче продължава. Извежда Милчо Ангелов. Възможност за Милчо Ангелов. Прекрасен извеждаш пас тук. Вижте, никаква засада на Милчо Ангелов. Преодолен От двобоите. От Панайот Пасков. Той е наказан за цели 3 двобоя. Остават още 2 от тях. Въпреки претенциите на домакините, извеждащо подаване към Денислав Ангелов. Той какво ще направи? Вика нещата, Димитър Иванов оцели свой съотборник и това сложи край на атаката на... В половината на гостите Тони Иванов оставя за Ивайло Енчев, а без никакъв през центъра. На двоен пас Милчо Ангелов. Това изглежда като добра атака. Тони Иванов извежда. Георги Бабалиев. Той ще стреля. Пропуск за акция от много високо футболно ниво. Страхотно движение с топка и без топка. Ганчев. Тони Иванов. Тони Иванов намира Ганчев в наказателното поле. Има възможност. Едно добро положение за отборът на Янтра. Още веднъж тук в първи момент изглеждаше така, сякаш ще отбрана. Макините. Трябват по-спокойно да създават своите ситуации. По-плавни са техните разигравания. Брикнер за
Пешов. Действа. За Руменов. Руменов, само че топката му отнета от Тони Иванов и това дава до... Тиранов малко пред голлинията, играч на Локомотив Горна Оряховица чисти топката. Ивайло Станев. Кристаличните ли. Струва ми се. Неговият удар беше право в ръцете на вратаря на Дунав. Сега шанс за бърз преход за... Пимента. Включване по левия фланг, където изглежда по-доброто развитие на нападението за Вихрен. Марио Ивов. Центриране на Марио.